бях на 18 години, загубих майка си на състезание в чужбина. И трябваше да реша дали да се прибера или не. Ти какво реши? Останах да се боря, станах първа. Абсолютно не е било за медалите и отново за принципите. Какво искаш да направиш? Това, което трябва или това, което усещаш? Направих това, което усещам. Дори да мога да върна времето назад, отново бих направила този избор. За нея ли се бори тогава? Да. Това беше най-близкият ми човек и все още го нося в сърцето си. Просто загубата ме срина с земята. Не знаеш какво да правиш. Не знаеш на къде да подхванеш. И може би тогава спорта беше вече в моя живот. И там намерих някакво успокоение, някаква утеха. Може би и за това толкова дълго време продължих. Защото ако бях едно нормално дете на 18 години, щях да продължа да уча, да тренирам от време на време. Аз се фокусирах изцяло и само в спорта, за да преборя тази болка. Ти реши да превърнеш спорта в твоя майка. Много точно казвам. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch. Тя какво според те би казала за твоят път? Много искам да го чуя, но не мога. Смяташ ли, че щеш да бъде горда? Аз смятам, че където иде, тя е горда. Да кажеш край ти не казваш край, но загърбваш тази част от живота ти. Само здравословни ли са причините, поради които ти се отказваш? Всеки човек трябва да знае границата, кога граничи с глупостта. Не са само здравословни причините. Взех всичко, което имаш като форма. Тогава усещала ли си го по този начин, преди 10 на години, да кажем? Липсвало ми е семейството, но не до такава степен. Вече след 30 години почваш да усещаш, да мислиш по различен начин. Това ли е нещо, което те ограби на спорта? Много дава, но много граби. Никой не казва какво точно те е ограбило, за да не губим ентусиазма на младите. Това е нещото, което най-много ме ограби. Спортът те захласва, той те вкара в една въртележка, която ти живееш от състезание за състезание, от тренировка за тренировка. Липсвало ти, когато се прибереш, имаш преди 5 дни почивка, да кажем, в годината, си казваш, аз какво правя? Нали, сам си. Не си. Да, имаш приятели, но няма при кого да се прибереш. Няма за кого да живееш.